Ами, първо благодаря ви много. Ами, да ви кажа честно, след всеки матч ни пишеха, обаждаха ни се толкова много хора, че имахме някаква вече нагласа в всички нас, че наистина може би сме постигнали нещо важно, нещо значимо. Пък и много хора като сравняват, нали, големия футбол, малкия футбол, нали, така да го кажем, и имахме предчувствие, че наистина сме постигнали нещо хубаво, нещо, което може би ще се запомни за бъдеще. И какво да ви кажа? Да, може би бяхме сигурни дали, че сме направили нещо, така да се израза в общи линии. Как би описал ти изминалите дни на това европейско първенство? Ами вижте, самото преживяване на днешната такъв форум е невероятно. За моя огромна радост на мен ми е уредно. Но, може би така организирано говоря, да ни проверихме подготовка тук за няколко дни, макар и кратка, нали, но недостатъчна, но все пак я проведохме, подготвихме се, ние вече и, нали, казвам, трето поредно пренесло, тези треньори ни водят, ние знаем какво изискват те и мисля, че този път ни се получи максимално да го покажем, точно това, което те изискат от нас, да го покажем и ето, да, получиха се нещата, а иначе самото изживяване е невероятно. Аз, първото ми европейско беше 2013 година и ако някой сега пред натръгване за кошта ми беше казал, че ще сме последния ден, ще на наградат и дори ще съжаляваме, че не сме на финал, защото отбора на Румъния, колкото и да е силен, ни победиха с дъспи. Така не се реши по категоричен начин в редовното време, напротив. Ами да, определено, може би и тук с момчета много си говорихме, разговаряхме точно по тази тема, че не ни надиграха по никакъв начин, дори може би най-чисто положение в мача е наше и наистина много съжаляваме. Рулетката на дъспите обаче е такава и пък и си оставаме една вратичка да надградим за следващия път. Вие не сте професионалисти, имате и други професии. През какви лишения минавате и специално за този успех? Какви бяха лишения? Ами, може би най-важното е, че ти само каза, ние сме аматьори, лишаваме семействата си от нашето внимание. Аз 10 седмици не съм си видял детето. И, но все пак, като замислиш, може би това е най-невероятният успех. И, не е малко. И не съжалявам в нито един момент, че съм се решил от много неща, не съм на работа, въпреки от утре пак. Нали, ние не получаваме пари за това нещо. Ние го правим за забавление и най-вече заради България. Да, това, което каза и треньора, и вие сега, че всъщност вие сте аматьори, вие не получавате възнаграждения. Вие отделяте от свободното си време, от времето за семейството си, за да представяте България в крайна сметка. С един лагер и няколко мача, примерно, или лагер, говорим за 3 дни, не говорим за нищо повече. От всичко казано до този момент, надхвърлихте ли собствените си очаквания преди да заминете? Ами вижте, аз съм капитан на този отбор и ако някой ми беше казал, че нали ви казвам, че ще станем и ще вземем трето място и ще съжаляваме, че не сме на финал, може би нямаше да му повярвам, няма да ви лъжа, но всеки те момчета отзад, както ги гледат всичките, всеки си остави каквото можеше на терен. Абсолютно ви давам гаранция, кой каквото можеше. Единият глезено му огромен, да не казвам, че няма може би да играе футбол последващите поне 2 месеца, другия пръста му е син. Какви ли не жертви дараха, но нито един в нито един момент, преди всеки матч треньора ни пита, има ли някакви проблеми. Нито един от тях не е казал не, аз не мога да играя в този матч. Всеки беше готов да се разде на максимум и мисля, че заради това не се получи. Много от колективните ни спортове, именно колектива е главна причина за това да нямаме толкова много успехи. При вас как се създаде този добър колектив и треньора каза, че именно това е основополагащо за вашия успех? По-скоро личата на колектива. Ами вижте, то може би най-хубавото при нас е точно този колектив. На награждаването, примерно, отличиха един от най-добрите вратари, най-добър защитник, нали, MVP на турнира. За мен, моите съотборници, всеки един от тях е победител във всяка една класация. И ви го казвам с... толкова съм сигурен т.е. в това нещо, поради простата причина, че те може да не са се отличили индивидуално в този турнир, но като отбор ние бяхме много задружни и всеки помагаше на абсолютно всеки в дадена ситуация. Дори и да сгрешим нещо, другия беше готов да поправи грешката на другия. И може би тук е разковничето, че на нас нещата не се получиха. В колективните ви спортове именно това самозабравие на звездене, ако мога така да го нарека, и липсата на, при вас на, именно на такива прояви не носи успехите в крайна сметка. Ами вижте, следа ви мисълта на къде биете, ще ви кажа нещо друго. Това, че футболът ни на голям терен само, в момента... Не само футболът, между другото. И аз цитирам него, нали, да. В момента, нали, не върви в правилната посока, може би, нали, да го кажем, не значи, че имаме слаби футболисти. Повечето от нас дори сме били юноши, айде аз не, нали, но повечето от моите съборници са били юноши и до някаква степен те са преценили, че няма се развиват в
нали, да се опитат да се развиват в футбол, нали, на голям терен и го правим за забавление. Но може би колектива и липсата на материалното също до някъде, може би, е показателно, че в България има хора, защото искам да ви кажа, че повечето отбори на това европейско първенство взимат пари за това нещо. Няма да се изкрива душата, че един отбор на Румъния играе за 1000 евро, за да спечелят тази купа, и за тях разрешението е огромно. А ние сме радостни, че сме трети. Въпреки че ни можеше и повече. Каза аматьори хора, с какви професии сте събрани в този отбор? Ами всякакви има. Всякакви има. Сега... Аз примерно съм служител на МВР, има други служители на други фирми, IT специалисти, хора, които през деня нареждат каси, ако искате ми вярвайте. Наистина е точно така. Но пак ви казвам, ние не го правим, защото получаваме нещо. Ние го правим от любов към играта, отделили сме си от времето си. Точно заради това, защото нас ни харесва, не заради друго.